Здравейте! Сега ще решим диференциалното уравнение в четвърта задача. Нещо, за което трябва тук да помислим, е какво означава всъщност y'. Това е производната на функцията y, която може също така да се запише като dy dx. Друг вариант, по който можем да погледнем този пример, е, че когато се наложи да правим диференциала на y, реално ние разглеждаме производната на y и след това дописваме dx след него. Това ще го използваме като шаблон за решаването на нашата задача. И след това ще си допишем dx. Това е диференциално уравнение, което може да се отделят променливите. Какво имам предвид? Когато имаме една променлива, която е от y, а тук е записано dx, това означава, че променливата x реално тя ще работи заедно с функция, в която имаме x. А променливата y, тя ще работи пък с функция, която има y в себе си. Следователно, за да можем да се отървем от 4 пъти y и да го преместим от другата страна, ние първо трябва да видим какво действие се извършва. Знакът дробна черта се използва за знак за деление, следователно обратното действие ще бъде умножение по 4 пъти y. Когато умножим по 4 пъти y, тази функция ще се премести от другата страна и ще се умножи по dy. Сега, тъй като повече няма да записваме дробна черта и искаме да добавим dx накрая, ще си поставя този израз в едни скоби. При такъв тип задачи получаваме два диференциала, които могат да се превърнат в интеграли. И така от тук може да добавим знака за интеграл и от другата страна отново да добавим знака за интеграл. Това ни довежда до две задачи. В първата задача ще имаме интеграл с променливата y, а във втората задача ще имаме интеграл с променливата x. Да решим интеграла за y. Когато имаме интеграл от 4 пъти y, четворката е константа, която може да излезе отпред и всъщност интеграла ще бъде само от y dy. Такъв интеграл, когато го пресмятаме, ще получим 4 по y на една степен по-висока, втора степен, и накрая ще разделим на 2. И ето, че сега можем да съкратим тази двойка и тази четворка и да получим като финален резултат 2 пъти по y на втора. Втория интеграл ще го решим, когато разгледаме двете събираеми като два отделни интеграла. Първият интеграл ще бъде от функцията e на степен 2х dx, а вторият интеграл ще бъде от 5 пъти dx. В първия интеграл трябва да съобразим, че при пресмятането на функцията e от някаква степен се налага тази степен да бъде същата като диференциала, който имаме тук. Диференциала обаче в момента е само хикс, а в степента имаме 2 пъти хикс. Това означава, че можем тук да умножим по числото 2, но и да разделим на числото 2, за да имаме баланс между едното и другото действие. По този начин, тази двойка, която е долу в знаменател, можем да я запишем отпреде като число. И след това да си допишем нашия интеграл, който вече ще има различен диференциал. В диференциала казахме, че ще умножим по 2. За следващото ще извадим петицата отпред и ще видим какво ще остане в интеграла. И ето, че една втора сега ще препишем. Е на степен 2х вече може да се интегрира, тъй като степента е същата като диференциала и ще излезе като е на степен 2х. В следващия израз ще имаме 5 по един празен интеграл, който е равен на функцията, която седи в диференциала. Това е хикс. И когато приключим с тази задача, е хубаво винаги да си добавим и една константа. От първия интеграл, това, което получихме, е 2 пъти y на втора. А от втория интеграл получихме e на степен 2х върху 2 плюс 5 пъти хикс плюс c. В условията на задачата е казано да намерим общото решение на диференциалното уравнение. То е да се опитаме да представим само y на колко е равен. Какво ще бъде обратното действие на това да умножим по 2? Обратното действие ще бъде да разделим на 2 навсякъде. Y на втора ще го получим да бъде равно на e на степен 2х. Един път сме разделили на 2 и още един път ще разделим на 2. Това означава, че накрая разделяме на 4. 5 пъти хикс, когато го разделим на 2, ще запишем 5 делено на 2. И след това ще имаме константа разделена на 2. Тъй като имаме константа делена на друга константа, крайният отговор пак си остава константа. Последната стъпка, която ще изпълним сега, е да премахнем степента.
Какво е обратното на степенуване? Това е коренуването. Това означава, че вместо да записвам тази степен, аз сега мога да я представя като втори корен. И ето по този начин можем да довършим крайният резултат, когато имаме само стойността за y и функцията спрямо променливата хикс.